Ето го! Шт, после ще го оставя. Както лепи, ето го шампанчето. И сега ето го как лепи. Ето го. Сега го затворя. Макар че не може да се отлепва, ще видим мама какво ще представлява. Парфюм. Хайде. Сега ще го напръска. Мерчо, хайде. Горе върху головката. Оха! Добре, първият пранк. И както гледате, аз съм много добре. Очаквайте за трета част. Много части ще има. Чао! Тум! Тум! И очаквайте трета.